Дарче? Да? Отвънка възгласа как не се чува, бе? Отвънка как не се чува? Не, възглас преди да влезе в матча, нали, като викането. Как се чува отвънка? Чува се, що? Не, смисъл, като едно ли го правим или малко? Смисъл, така като представят. Да, заедно. България я вдъхката. Не знам обаче, що сте решили да не си викате само България ми. Как го ти това? Защото сърце и душа, да. България не се откроява, нали, като думичка. Вдъхката е. Ченч малко е. В Англия не ни вървя с българи юнаци. Рия, България трябва да викаме. Да. И Рия, Хунгария. Когато като викате България беше. Да, и уния викаха Хунгария, нали? Защото колко и това са го видяли от... А? Защото колко и компания, вместо да измислят нещо, са го видяли от друга държава. Дали? Що уния викаха Рия, Хунгария. Стъпваме ръка се го държа. Не твой. Добре, че си направиш 15 си. Ще правя. Че ми стъпвам ръката. Още ли го да виж? Кацал. Не, по-скоро иззимат облаците май. Сега ще направим ляв завой. Няма да направим никой завой. Вънка стана доста тъмно. Сега ще... Оп. Да, няма. Цък. Как плавно вкус.